Добро утро! Добро. Чувате ли ме така добре? Да не говоря на микрофон. Да покажа колко мога да говоря само след вчера вечерта. Чувате ли? Кой от вас ме чува? Добре. Колега в там не чува явно. Но ще го преживеем. Така, вярвам, че и той. Ще си говорим за битови магии. И сега аз избрах името магия от чисто комерциална цел. Исках да се появят повече хора. Не съм убеден, че ми работи. Но това може би се дължи на нощи. Да, ще си говорим за някакви трикове, които можем да правим с убитови операции. Като всичките от тях ще бъдат мега бързи, като изчисления, нали, в процесора. И в същото време повечето от тях ще бъдат и мега кратки като код. В смисъл, в повечето от нещата, които ще ви покажа, няма if, което, нали, ви звучи малко странно като за нещо, което ще го демонстрираме на този момент. Сега, истината е, че тези магии са много полезни на по-низките езици за, за програмиране на по-низко ниво. Тоест, и на които поне могат да работят на по-низко ниво, не е задължително целият език да е на по-низко ниво. Изключително полезни са, защото когато искате да направите нещо бързо, много на брой пъти, всъщност, дали нещо ще работи два пъти по-бързо или два пъти по-бавно, даже дори ако ще работи 10% по-бързо, това е значение, защото като го направите 1 милион пъти и тези 10% се отразяват. Представете си да можете да намалите сметката на ток, за ток на Facebook с 10%. Нали, можете да си представите за какви суми става въпрос. Та, всичко, което ще показвам тук, не е трудно като код. Единственото трудно е да се сетите как да стигнете до тази идея. И в слайдовете всъщност ще се опитам да ви насоча, нали, лека по лека ще се опитваме заедно да стигаме до решението. Няма просто да ви чета решението какво е. Те, че очаквам участие, за да се събудите от обедната си дрямка в момента. Да, ще поговорим набързо как се пазят числата в паметта и как и какво бяха битовите операции изобщо. Сега знам, че повечето от вас ги знаят тези неща, тъй че минем отгоре, но просто ми се искаше да ги споменем тези работи. И знам, че за някои от нещата някои хора пропускат. Примерно, как точно се пазят отрицателни числа в паметта. Много хора имат грешна идея как се случват нещата. А тези от вас, които имат вярва, са. След това ще си говорим за XOR и защо е толкова яко нещо. Ще си говорим как много бързо можем да проверим дали едно число е степен на двойката. Ще си говорим как да вдигнем едно число до следващата степен на двойката, което са подобни неща, но не се пишат по един и същи начин. Ще си говорим как можем да намерим едно уникално число в един масив от много повтарящи се числа. Ще опишем малко по-формална задачата по-късно. След това ще видим как можем да намерим две такива числа в един масив от повтарящи се числа, в които има само две уникални. И принципно имах идеята да ви покажа играта NIM, като, нали, да видите всъщност как работят битовите операции там. Имам много силни съмнения, че ще остане време. Изключително силни съмнения, че ще остане време. Затова съм ви оставил тук един линк към една друга лекция, която водим. Тя е на тема Game Theory. И там ви обяснявам също нещо. В демата тук съм оставил всъщност решението, но просто не вярвам, че ще стигнем до там. На това ли ще не стигне време. Ако не стигне пък, ще ви го покажа, само ще ви го покажа без слайд. Та, да си припомням набързо как се случваха някои неща, примерно как пазим числата в паметта. Сега всички от вас знаят, че компютрите работят с двоични числа и че, нали, имаме байтове, имаме битове, един байт се състои от 8 бита и т.н. Сега, за да го формализираме това и, нали, за да използваме някои термини по-късно, които ще ги имаме в следващите слайдове, дайте да си изясним някои работи. Сега, първо, байта има 8 бита. Един бит е една позиция в бройната система, единица или 0, нали, в паметта на компютъра. Така, това, което трябва да запомните и причината всъщност, поради която имаме битови операции изобщо, е може би не е точно това причината, но това е едно много важно нещо. Байтовете в паметта могат да се адресират, т.е. паметта ви е разпределена на байтове. Всеки байт си има адрес. Нали, първия байт е на адрес 0, втория байт е на адрес
адрес 1 и т.н. до колкото байта имате в рамта. Това не е, смисъл, това не е директно вярно за битовете. Битовете не можете да ги достъпите директно. Не можете да кажете, дай ме еди кой си бит, на еди коя си позиция. Бита няма адрес. Бита има адрес единствено в рамките на байта. И този адрес в рамките на байта пак почва от 0 и продължава до, нали, съответно в 1 байта до 7. Ако имате едно число от много байтове, ами просто ще имате няколко байта залепени един до друг и всяка следващата позиция ще е, нали, по-голямо число. Нали, в финт, примерно, имате 32 такива позиции. И как се всъщност получава числата? Ами просто дигате, при стана дума, ако това са числа без знак, просто повдигате всяка единица на съответната степен на двойката, която пише, ето отгоре от нея. Тоест, вдигате, не единицата, ами да, някак ги тигнете единица на степен на двойката, това е някакво необично. Ако имате единица, добавяте една степен на двойката, степен на съответстваща на позицията. Така, и сумата ви дава самото число, правило това е 217. Така, това отново са неща, които, смисъл, ясно ли ви е това на всички? Ръце. Добре, изглежда това ви е ясно на всички. Искам да го спомена за всеки случай. Сега. Не е същото вярно за цели числа, обаче съзна. Някой от вас най-вероятно всъщност, дайте да се върнем, преди да гледате слайда, няма кажете, или по-скоро да направим един бял екран, няма кажете според вас как се пазят числата със знак в паметта. Да го упростим, ще си говорим за еднобайтове числа в C-Sharp. Обратен код. Tools Complement. Tools Complement. Добре, колко хора знаят това Tools Complement? Може и с Assigned Magnitude, ако си златен. Принципно може, да. Но в модерната техника се използва едно нещо наречено Tools Complement. Сега, всички предполагам знаете, че най-високия бит, той е на най-високата позиция, ако е единица, числото ви ще е отрицателно, а ако е 0, числото ви ще е положително. Нали? Да. Добре. Обаче, мислите ли си, че единицата означава просто минус отпред, пред числото? Не. Не. Защо не? Една от основните причини, има и други, нали? Но една от основните причини е как изписвате числото 0, ако единицата в най-високия бит означава просто минус. Колко начина имате да изпишете числото 0 при тази ситуация? Един, само 0. Само 0 и... Ако не ползвате Tools Complement, което, нали, в момента се ползва, а ползвате единицата в най-високия бит да ви означава минус пред числото, значи единица и само минус. Това са две репрезентации на нулата, ако не ползвате модерните методи за представяне на двоични числа. Плюс минус нула, това толкова. Ами плюс минус нула, обаче после не може да ги сравниш. Лошото е, че ще имаш две различни нули. Първо, както е с float числата. А float числата има две различни нули, даже три различни. Е, на JavaScript има три различни нови. Да, на JavaScript вече е съвсем друга концепция. Така, как всъщност се пазят тези числа със знак? Tools Complement означава следното простичко нещо. Абсолютно същата идея, както в unsigned числата, числата без знак, само че, а и това число, което ви е най-вляво, нали, това, което отговаря на най-високия бит, нали, пак го дигате 2 на 7, само че го взимате с минус. Тоест, тук какво ще се получи? За това число 2 на 7 е колко? 2 на 7 е 128. Минус 128 плюс всичко останало надясно. Всичко останало надясно, ако е единици, колко е число? Ако целият байт е само единици, колко е числото? Минус 1. Минус 1, да. Минус 128 плюс всички степени на двойката до преди 128, като ги сумирате, получавате минус 1. Защото степените на двойката от 0 до 6, като ги сумирате, ви правят 127 точно. Това е математическия теорема. Смисъл, ако имате степени на двойките до n, ще получите 2 на n плюс 1 минус 1. Нещо такова. Няма да обясняваме математиката от това. Сутрин важното е, че работи. Това, което ви вълнува, е да знаете, че единицата отпред означава, че числото е отрицателно и че не означава знак минус, а просто означава последната сума и я вземи с минусов знак. Това, между другото, също означава, че най-малкото
отрицателно число по абсолютна стойност е по-голямо от най-голямото положително. Нали? Защото за положителното имате само от 0 до 6 степеници на двойката, а пък за отрицателното имате 2 на 7, което знаем, че е повече. И съответно, ако ви е по, числото ви е с повече битове, просто нали, ще е по-голямо, по-голямо числото, но винаги разликата между абсолютните стойности на най-малкото и най-голямото число е точно единица. Така, това са неща, които е хубаво да ги имате нали, предвид, когато пишете по битови операции, защото те ще ви помагат всъщност да мислите как да ги използвате тези по битови операции. Сега, колко от вас знаят какво са по битови операции? Всички, добре. Значи, на тези слайдове няма да стоим. С две думи, по битовите операции са неща, които работят по битовете, на две числа, като битовете на еднакви позиции на двете числа, им се прави някаква операция. И резултата се записва в бита на същата позиция на резултатното число. Така, толкова. Сега каква ще е операцията? Няма значение. Сега има няколко битови операции, които не вземат две числа. Има нали, такива, които вземат едно число. Примерно negation оператора, това, което ви обръща битовете. Но те не са чак толкова интересни в тази ситуация. Също малко по-различни са shift операторите, които изместват бита наляво, т.е. изместват по битовия запис на числото наляво и надясно. Шифта се пишеше по ето този начин. Това е шифт надясно, това е шифт наляво. Така, и с колкото позиции шифтете, ми с толкова позиции се местят всички битове на числото, като те, които излезат извън числото, просто ще станат, в смисъл изчезват, губят се. А те, които идват от, в смисъл, ако шифтвате надясно, очевидно от левия край на числото ви идват някакви стойности. Сега, те са нули. Те са нули, но не винаги. Те са нули, когато числото не е отрицателно. Можете да си помислите защо е така. Принципно, когато шифтвате наляво и надясно, това е какъв еквивалент на математическа операция. Някъде по слайда го пишем. Умножаване по 2 и делене на 2. Умножаване по 2 и делене на 2 и ако трябва да го кажем цялото, дигнато на степен на колкото отместите. Ако отместите с една позиция, се едно делите на 2. Ако отместите с 2 позиции, нали, делите или умножавате по 4. Ако отместите с 3 позиции, делите или умножавате по 8 и т.н. Всички ги знаете и тези попитови операции. Енда е като секса, трябва и двамата да са съгласни, че да има единица. Тоест и двете трябва да са единици, ще да получите единица. Всички други ситуации получавате 0. Ора е като, не знаем, като пиенето. Ако аз имам пиене или ти имаш пиене, ще пием. Ако и двамата имаме пиене, пак ще пием, ако двамата няма пиене, няма. Ексора, може би някой от вас са чували за моя пример. С ексора, ако имате две гаджета, които нали по възможност не знаете на за друго, ако и двете не искат да излизат, ми няма да излизат. Ако само едната иска да излиза, нали ще излизате, ако само другата иска да излиза, ще излизате, обаче ако двете искат да излизате, няма излизате, защото ще търпите последствията. Негейт оператора ви е ясен, просто обръща пита. Всеки един вид на число. Не ми няма да го ползваме чак толкова много в тая лекция, но и той има полза в различни ситуации. Добре, нещо не е ясно. Да продължаваме към следващото нещо. Нещо ясно. Ротацията май наказа. А, да, има побитова ротация, която просто премества, пак прави shift, само дето ви премества битовете от другата страна на числото, вместо да ви пълни с нули. Но това също не е чак толкова важно в нашата ситуация. Така, това, за което сме дошли да си говорим всъщност, след като махнахме тези неща от пътя и сме сигурни, че всички ги разбираме добре. Първо, силата на XOR. Освен, че може да ви каже кога с кое гадже да излезете, дали да излезете изобщо, XOR може да прави някои много яки неща. XOR идва от Explosive Or и вие видяхте, нали, че изисква числа, всъщност изисква битовете, които XOR-вате да са различни, за да получите единица. Това е нещо, което трябва да запомните. Битовете трябва да са различни. Ако са еднакви, получавате винаги 0. Ако са различни, получавате винаги единица. Това е много важно свойство. В смисъл, това е малко като if, нали? Защото може да ви направи бранчинг на логиката. Можете да направите различни операции спрямо true стойностите на някакви промени. Сега аз понякога ще казвам true вместо единица. Нали? Това не е много правилно като концепция да го казвам, но ако се объркам да кажа, че някое число има на еди коя си позиция бита true, нали? Разберете, че това означава бита. Така, сега,
Ксор има едно нещо, едно свойство, което аз като човек, който не обича терминология, просто ще нарека комбиниране на две числа. Ксорът е две числа и ксора пази информация и за двете числа. Обаче, за да извадите едното от двете числа, ви трябва другото. Ще видим след малко за какво става. Сега, друго много важно свойство на ксор, което е очевидно, нали, ако знаете какво прави по битове, е, че ако имате две стойности, сега тук си говорим вече за числа, нали, не просто за битове, ако имате две числа, които са еднакви, и им направите XOR, ще получите 0. Така, това е много важно свойство, защото ви позволява да неутрализирате числа, да ги махате, като ги ксорнете със себе си. Така, освен това, ксор може да го наредите в една много дълга поредица от операции и тези свойства се запазват. Ще видим за какво става дума след малко. Сега, първото нещо, което ще ви покажа от тези побитови трикове, то е доста елементарно. Предполагам, че повечето сте го виждали. Как да разменим две стойности като ги XOR-ваме. Сега всички знаете, че не можем да разменим две стойности без да ползваме една допълнителна променлива, ако просто използваме оператора равно. Защото, нали, ако кажем A равно на B, тогава двете числа ще станат еднакви на линия и губим едната стойност. Обикновено имате една временна променлива, за разлика от програмата, нали, която не е временна, и Вселената, която също не е временна. Та имате една временна променлива, която е хубаво да я наречете куфер или нещо, слаб куфер, пример, защото темп някак си е все едно да кажете имате променлива, променлива. Защото всички променливи са временни, как и не, това е друга тема. Какво можете да направите с XOR, за да размените две числа? Ами, хващате и XOR-вате първо, да речем числата са A и B, XOR-вате A с B, и сега в A какво имате? Имате това, дето аз го нарекох комбинацията на A и на B. След това, B го XOR-вате с A. Сега B си е старото число, B си е C1 old B. И като ксорнате с ксора на А и Б, какво се неутрализира от тая форма? Б. И какво ще остане в Б? Ще остане А. И след това на А правите същото нещо и си получавате резултата на края. Така, дайте да го видим това нещо на демо. Сега, това не е чак толкова често ползвано в някакъв код на по-високо ниво. Обаче, ако искате да слабнете някаква памет и имате ограничено количество памет, примерно, ако пишете някакви микроконтролери и не можете да си позволите да, нали, да си генерирате слаб пространство, има такива ситуации, нали, това in-place слабва не е много полезно, защото ви спестява едно заделяне на памет. Така, дайте да видим демото. Отново това е нещо, отново това е нещо, което предполагам сте го правили, така че няма да му отделяме твърде много време. Имаме две числа, изпечатваме ги след като ги получим, след това ги изпечатваме след като направим XOR операциите. Хайде, пичи. Харесвайте си две числа. 3,8. 69 казахте и 42. И получаваме 69 и 42 и след това обърнато 42 и 69. Така е. Това дори да не си разписвате формулата всеки път да не ви е в главата, нали, че работи, това, което трябва да ви остане като спомен, е, че XOR има това свойство да вади от комбинацията на две XOR-ното число, другото число, ако му подадете едно. А има ли начин да изпринтиме стойността на B преди XOR? Да изпечатаме стойността на B преди XOR. Добре. Тук, нали? Опитай с минус 1 и 0, като две числа. С минус 1 и 0? Добре. Аре първо да пробваме с минус 1 и 0. Ама не с минус. Защото си шарп не разбира число от минус. Минус 1 и 0 също работи. И аз ако ми по-едър шрифт максимален прием. Еми аз може би ще го зумвам по-скоро, защото повечето ни дема са точно по идея печатане в конзолата. Пък докато го закува по-едрен шрифт, ще изгубим гърмите. Така, да, искаш ли да изпечатаме B и тук, нали? По-добре, а. Защо бе А? Ими, може да изпечатаме и А. Сега, опа, изгубихме сигнал, защо така? Нищо, ви сега си представете, че печатам B и А. Какво си сега, ако буксата ми се е развалила, ще е много забавно.
Ще да ги гложи екрана. Защото тя се опитваше. Лайфто. Не, не за това. Чакай. Скайте палци. Скайте. Е, работи. Чам да живея на работа. Така, да. Да изпечатаме А, да изпечатаме А, да изпечатаме Б. Сега няма да видите смислени стойности директно по този начин. Просто защото Ксон ще ви даде някаква комбинация от типове. Какво? Примерно 4-5 става. Така. Та, ето ти го Б, ето ти го А. А вече е станало обратното число. Тоест не обратното. Станало е на 5. Сега понякога този XOR ще ви даде една смисъл. Понякога като ви XOR-вате ще получите резултата малко по-рано, ако просто битовете са по такъв начин наредени. Така, дайте я караме напред обаче, защото стана е 16 и нямаме особено много време. Някакви въпроси от тук? Няма. Това не е най-интересното нещо. Сега, тук почват да стават малко по-интересни неща. Как можем да разберем дали две числа имат противоположни знаци? Проверява се най-големия бит. Проверява се най-големия бит. Да, обаче това са 2-3 операции още, които нали, да направиш маска, да изместиш наляво и т.н. Добре, айде да предположим някакви неща. Как разбирате, че две числа са с противоположни знаци, ако сте в клас по математика? Умножаваме. Умножавате ги и какво получавате? Ако са с различни знаци, имат какво? Отрицателен знак. Така. Добре, може ли да направим нещо подобно, само че с ксора? Може. Ексора, ако е отрицателен, значи с различни. Точно те. Защо ексора, ако е отрицателен, значи с различни знаци? Защото първият знак е единица. Защото най-големия знак. Дайте използваме едно, да използваме термина най-голям. Не най-големия знак, ами най-големия бит. Старши разред. Старшия бит, най-старшия бит и т.н. Но една от всички идеи да ми се харесате. Като гуксорните с нарикационните двата старши бита, какво се получава? Ами ако са еднакви, нали, понеже ксор на 1 и 1 е 0, числото ви ще е положително. Сега колко точно ще е това положително число, не можете нали, да си правите някакви очаквания, но ще е някакво положително число, защото в най-високия бит ще имате 0. Ако са различни обаче, задължително ще имате единици, т.е. числото ви задължително ще е отрицателно. И ето това нещо. А ксор B, ако е по-малко от 0, значи числата са с различни знаци. И това се работи за всякакви числа, за интове, за лонгове и така нататък, за байтове и прочее. Дайте да го видим. На JavaScript за стрингове може да работи. Той на C-Sharp може да работи за стрингове, ама трябва да го направите едно по едно. Не може директно. Така. Харесате си две числа. Казах се, минус 69. И те са различни знаци. Сега, ако изпечатате примерно 0 и 0, са с еднакви знаци. Сега това ми казва дали са с различни знаци и затова получавам false или true. Нали? False означава, че са с еднакви знаци, true означава, че са с различни знаци. Така. Да го пробваме за 1 и 10. На един ред няма да ги разбереш, защото не съм обяснил как да разбера числа написани на един ред. 1 и 10, нали фолс. А, със зависимо си има. Какво? Плюс 0 и минус 0. Плюс 0 и минус 0. Ще ги, конзол, т.е. един точка пар ще го парсим това нещо като 0 и ще запиша числото 0. Сега вече ако беше фолт, нямаше да е. Това за фолтове по-скоро не работи. Битвайз за флоутове е нещо несъвместимо. Да, битвайз за флоутове в C-Sharp е несъвместимо. Понятие в смисъл. Знаете, ще свърши едно, защото там са сами магничот, най-левият ти бит ти показва знака, логиката е същата. Да, да, всъщност ще работи, да, прав си. И за флоутове ще работи, не бях сигурен на в момента, като си го представях, но да, смисъл, флоут числата се описват с един знак, една експонента и едно малко число, което всъщност казва по колко да се умножи тази експонента. Тъй, че щом знака ви е отделен бит, значи да, пак ако ксорните две флоут числа ще получите нали, отрицателно число, ако двата флоута са отрицателни. Сега не съм сигурен какво ще стане с нулите обаче и с нота number, защото в флоут числата имате няколко специални числа, като нота number, infinity, minus infinity, 0, minus 0 и
Там не съм сигурен какво точно ще стане, ако съответно те правите операция с тях. Добре. Някакви въпроси са до тук. По-бързо се движим от вчера. Това е хубаво. Добре. Айде сега малко по-интересно. Тук бяха по-простите неща. Как да проверим, че нещо е степен на двойката? Сега, как бихте го направили тривиално? Тоест, местим надясно, надясно, надясно и броим колко да, пъти има. Местим надясно, надясно, даже това не е най-тривиалното. Местим надясно и броим колко пъти сме преместили преди числото да... Абе, пак не можем да преброим колко пъти сме преместили преди числото да стане 0, защото може да имаме битове на другите места. По-скоро, местим една маска по цялото число и проверяваме дали имаме точно един наброй бит единица. Нали? Защото как изглеждат степените на двойката в двоичен запис? Ние са най-крена позицията. Да, един, всъщност, дайте да го зададем въпрос по друг начин. Как изглеждат степените на десятката в десетична бройна система, нали, като ги запишете? 10, 100, 1, 1000, 10 000. Какво имате? Имате точно една единица. Също важи и за двоичните числа. Абсолютно също. Само дето сте в двоична броя система, не сте в десетична. И степените няма да са ви на десятката, ами ще са на двойката. Добре, значи трябва да намерим бърз начин, по който можем да разберем дали едно число е степен на двойката. Тоест, бърз начин, по който можем да разберем дали едно число има точно един up бит, е друг термин, бит, който е единица. Ако чуете up бит някъде, това означава бит, който е включен. Не? Ако чуете down бит, значи е бит, който е изключен, не? Който е нов. Добре, идеи? Правим една маска и ксорваме. Правим една маска и ксорваме или правим нещо подобно. Да, това всъщност, дайте да помислим какво ще се получи. Или тогава, ако има поне един бит, числото ще е една цифра, ще е различно от 0. Ако имаме поне един бит, числото ще е различно от 0, обаче ако имаме един бит, т.е. ако имаме повече от един бит, дали винаги ще ни е... Винаги ще е различно от 0. Ако имаме 1,0,0 и го ксорнем с... Ти как се представяш маската? Представи е само единици от дома. Само единици. Дайте видим какво ще стане, ако имаме само единици. Правим ксор на само единици с единици. Само нули, ако ксорнеш само с нули, нищо не получиш. Ето няма получиш нищо, да. Ксор с нули, все едно... Нищо. Все едно плюс нула да направиш. Да. Добре. Давай. Ай, няма да мъча. Не, ще го мъча, ама по други начини. Я ми кажете, това е някакво число. Сега дали ще е десетична или двоична система, айде в двоична система. Ама така, ще извадим, това е правилната идея. Като извадим единица от това число, какво се получава? Ще се обърне, стане 0-1-1-1. Ще стане 0-1-1-1, нали? Да. Защото числото 2, което е 1-0 в двоичен запис, числото преди него е 1, нали? Да. Което е 0-1. Да. Числото 4 в двоичен запис, което е 1,0,0, като извадим едно, става 3. 3 как се записва? 1,1 и тук има колко си искате нули отпред. Тоест, като извадите едно от някакво число, което е степен на двойката, всички битове, които са зад бита, който определя степента на двойката, се обръщат на единици и всички битове, които са, нали, пред, се обръщат на нули. Добре, я ми кажете една операция, която като направим върху тези две числа, ще ни покажа дали спазва това са. Хиксор. Хиксор ще направи на единици. End. Да, да е 0. End. Правим един end. Какво ще стане тук? Нули. Насякъде нули. Това е. Simple as that. Вадите едно и правите end. Тук е описан този начин, по който стигнахме до това заключение. Ако имате едно число P, просто казвате P, искам да го енднеш с p минус 1. И понеже всички битове зад единицата ще станат на... Тоест всички битове в новото число зад нали, съответната степен ще станат единици, бита на съответната степен на двойката ще стане 0, като ги енднете нямате никакви съвпадения на битове и ще получите 0. И това нещо работи. Сега, предупреждение. Това работи добре за положителни числа. За отрицателни числа също работи горе-долу добре. Ако кажете кое е... Всъщност, ако
Кажете дали някой отрицателно число е степен на двойката, какъв би трябвало да е отговор? Фолс, винаги фолс. Няма две, на която и степен да го дигнете, няма получите отрицателно. Минус две, ако го дигнете на някоя степен, ще получите отрицателно. Обаче две, няма да... Няма как да ги направите на отрицателно число. Дайте да видим някакво демо, което ги прави тези неща и да се забързаме, защото няма време. Имаме числото 1. Само че пуснах грешното демо. Така. Пускаме го това нещо, казваме 1 степен на двойката степен, 2 на 0 на 1. Пускаме го пак за 128. Пак. Пускаме го за 127. Остана. Смених файла без да искам. И тора на другото. 127. False. Това нещо работи. Тествайте го за отрицателни числа да видим какво ще стане. Обаче ние тук бързаме. И затова продължаваме напред. Сега, малко по-интересно. Как да сметнем следващата степен на 2 от едно число нататък? Какво имам предвид? Следващата степен на 2 от 3 е 4. Следващата степен на 2 от 7 е 8. Следващата степен на 2 от 9 нататък е 16. Нали разбирате за какво? Следващата степен на двойката от минус 3 колко е? Минус 3. Едно. Едно е правилният отговор. Сега, това, което ще ви покажа тук, ще ви изкара 0 и можете да го редактирате по някакви начини, нали, че да получите верен резултат. Обаче, за повечето числа това работи. Принципно можете да редактирате формулата, обаче ние ще разгледаме по-прости и бъде. Така, сега, тук е малко по-сложно. Сега казахме, че степените на 2 изглеждат по следния начин. Имате единица, имате някакви нули след нея. И призваме. Така, също така казахме, че числото, което е точно преди степен на двойката, нали, преди следващата степен на двойката, изглежда по ето този начин. С нули, стигащи до съответната степен на двойката и оттам нататък единица. Това го видяхме в едното демо, но няма да го обясняваме на много. Сега, как можем да получим от долното число горното число? С плюс 1. Като направим плюс 1, всички тези битове ще станат 0, 0, 0, той ще се пренесе, нали, понеже всеки път пренасяме единица, това ще стане единица и т.н. Добре. Как обаче можем да го използваме това свойство? Тривиалният начин да дигнем на следващата степен на двойката е да пуснем някакъв for цикъл и просто, нали, да намерим кой е последният индекс, на който имаме единица, да нулираме всички тези индекси и след последния индекс, на който имаме единица, да сложим единица на следващата единица. Тоест, его тривиалния начин, ако имаме числото а и това, следващата степен на двойката как изглежда? 1, 0, 0, 0, 0. Сега, как можем да го получим тривиалния начин? Един for цикъл, гледаме тук, гледаме тук, гледаме тук, гледаме тук, всичко зануляваме. И като видим, че от тук нататък няма повече единици, на тази позиция, от която нататък, нали, няма повече единици, слагаме единици. Всичко друго става нули. Добре, това е тривиалния начин. Дайте да помислим обаче какво можем да направим, без да пишем for цикъл. Защото for цикъл е бавен, нали, ако посравнявате с битови операции. Тоест, това, което ви показах преди малко за числото 1, 0, 0 и числото веднага по-малко от него, което е 1, 1, като как можем да получим такова число, от което и да е друго число? Тоест, число, което е само единици, без да прехвърли, нали? Тоест, число, което е само единици от, в дясно от най-левия си бит. Тоест, от най-високия бит, който е единица, всичко от дясно искаме да го направим единици. Как мога да го направим това? Вадим едно от това на някакъв степ. С XOR на... Ще ви подскажа, че не е с XOR. Тук ще е друг от това. С XOR. Обаче, какво ще правим с този OR? С единици. Дайте ви представя следната идея. Имаме едно число. Нека и това му е най-левия up бит. Най-левия бит, който е единица.
Всички надясно са или нули, или единици. Не ни интересуват се. Искаме да направим всички вдясно да са единици, за да можем после да кажем просто плюс едно и да получим следващата степен на двойка. Така, каква операция мога да направя с това число, тъй че дайте да почнем от нещо малко, така че да направим бита веднага вдясно от него да е единица. Да шифнем с колко и да направим какво? Йор. Да шифнем с едно, да направим операцията шифт на дясно с едно, да получим ново число, което как изглежда. Точки, точки, точки. Тук на позицията съответстваща на единицата, какво ще има? Нула. Пет минути не остават, даже по-малко не остават всъщност, но ще побързаме. На следващата позиция какво ще получим? Единица. От тук нататък какво ще получим? Другите числа. Не знаем какво ще получим, не ме интересува. Това е ново число. И сега ако им направя ор на тези двете неща, какво ще получим? Точки, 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 точки. Тук ще получа какво? Едно. На следващата позиция какво ще получат? Интересува ли ме какво има отгоре? Не. Ор винаги, ако имаме единица, ще ни даде единица. Абсолютно винаги. Не ме интересува какво има отгоре. Така, получихме две единици. И точки, точки, точки. Добре. Ай сега да направим още числа единици. Как да го направим? Някой ще каже, шифтваме още веднъж надясно. И правим ор. А може ли да го направим по-бързо? Шифтваме два пъти. Шифтваме два пъти. Защото като шифнем два пъти, защо шифтваме два пъти? Защото вече имаме две единици. И всяка една от тези две единици, като се премести две позиции, какво ще получим? Точки, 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 0-0 под двете единици и след това 1-1 и точки, точки, точки. Като ги орнем тези двете, какво ще стане? 4 единици. 1-1-1-1 и отляво и отясно на интерсуатор. Всъщност отляво винаги има единици, отляво винаги има нули, защото нали, ние казахме, че разглеждаме случая за най-лявото, най-лявата единица. Добре. Следващия път с колко ще го направим? С 4. Следващия път? 8. До кога има смисъл да го правим? Ако имате 8 битово число, колко пъти имате смисъл да го правите това? 7. Имате смисъл да го правите до момента, в който шифтването ви стане равно на 4. Като направите шифтването с 4, оттам нататък няма смисъл повече. Защото това означава, че току-що сте изместили 4 бита, които са единици, надясно, 4 плюс 4 е 8. Тоест, ако имате 8 битово число и тези 4 бита ги изместите нататък, колко бита ще имате, които са единици? 8. Тоест, правилото ви е, правите и тая операция до броя на битове в числото. Когато пишете код, вие към PileTime знаете колко са ви броя битове на число, защото знаете какви числа ползвате. За int знаете, че са 32, значи тая операция ще я правим, докато не стигнем до 16. И това няма да го пишем с лодцата. Ние знаем точно колко наброя са тези операции. И ще ги напишем точно тях. И тук в слайдовете съм го обяснил това нещо, което го направя. Така. Дайте, ето го икон. Имаме някакъв number, фарсваме го от конзолата. Сега, тук има някои операции, които хващат edge case. Edge case е къв, ако ми подадат степен на двойката, то трябва да върне. Не. Сега, ако дефинирате задачата по друг начин и кажете, бе, трябва да върнете задължително или по-голямо число, можете да си помислите какво ще прави това number минус минус. Може би ще е number плюс плюс. Не съм го анализирал все още, но най-вероятно ще е нещо такова. Та, изключая тази операция и всичко е каквото ми обясня. Орвате числото с числото преместено надясно веднъж, след това с преместено надясно два пъти, 4 пъти, 8 пъти, 16 пъти. И това за един инт ще ви даде, и след това правите плюс, защото получавате само единици, следващата степен на двойката е просто плюс 1. За лонг колко пъти ще? Тоест, колко е последния? Шифта ми 32. Не е ли 31 пъти? Моля? Най-горния, нали е за знак? Кое дали е за знак? Ако има... Да. Тук трябва да внимавате с отрицателни числа. Това работи много добре за неотрицателни. Помислете какво ще стане за отрицателни. Нали, казах ви, че това примерно за отрицателно число ще даде 0. Дайте да видим лайв демото. Караме напред. Записняваме, ама някак. Да, next power of 2. Сега това се казва next highest power of 2. Това е малко
някакъв оксиморон съм написал, ще ви го е нейме за когато го казвам. На числото 3 получаваме 4. На числото 42 колко ще получим? 64. На числото 65530 ще получим? С 5. 65536 е степента, нали? Иначе с 5 е най-голямото число преди степента. И така нататък, и така нататък. Това работи. Сега за отрицателни числа е малко по-трики, но за положителни числа това нещо ще работи. И вие обикновено за отрицателни числа ще имате някаква проверка. Нали, въпреки всичко. Сега това не работи добре за 0. За 0 ще ви даде 0. Правилният отговор е 1. Помислете как можете да промените уравнението, тъй че в смисъл просто ви трябва някакъв чек тук вече за това нещо. Добре, караме напред. Въпросчета до тук. Нямате въпросчета. Сега едно нещо, което много пъти съм го показвал на лекции, когато съм обяснявал по битови операции, обаче никога нали, не съм го обяснявал отделно като концепция. Представете си, че имате следната ситуация. Имате много наброй число. Числа. Имате много наброй числа. Примерно 50 мегабайта числа. Или 100 мегабайта числа. Или 1 гигабайт числа. Обаче знаете едно нещо за тези числа. Измежду тях има едно уникално. И всички останали се повтарят. Даже ако искате по-разширената задача, всички се повтарят четен брой пъти, а уникалното се повтаря не четен брой пъти. Но айде да го, в смисъл, същия алгоритъм ще работи и за разширената задача, ама айде да решим опростената. Имате едно число, което го има само веднъж и всички останали числа ги има по два пъти. Как ще го решим този проблем? Искаме да извадим числото, уникалното. Имаме брутално ограничение на памет. Примерно имате 10K. Ексори, точно. Ти не се занимаваме с глупости, нали? В днешно време платите стоят по-малко от девелопер тайм. Да. Обаче, ако имаш 50 мегабайта числа и искаш да ги запазиш в рамта само и само за да извадиш уникалното, колко време ще ти трябва? Ако ползваш някакъв, може би, тривиалното решение да ползваш сет и да пазиш кои числа са срещани, и ако се среща, не, да пазиш едно дикшенери и на дикшенери от позиция числото да му слагате там някаква стойност, ако е срещан. Колко пъти е срещан? Ексепта с някакъв сет ще ти изкарва уникалното число. С сета ще ви изкара всички числа поведнъж, всъщност. Ако директно ги пушвате. Зависи какъв е алгоритъм. Да, смисъл, сигурно има начин да се направи с сета. Обаче, с сета можете да кажете. Ще ти върнеш вече число сета. Честна дубликатите в сета и просто ще трябва да увидиш къде няма, тъй като извадиш, нямаш останало число. Да речем, че това може и да работи, но отново, това е бавно. Това за 50 мегабайта, не мисля мисля сега, сериозно си съм, сори, ама. За 50 мегабайта числа, сета работи за инсърт с, да речем, LogN, защото имам и някакви други операции, затова казвам да речем. 50 мегабайта числа, двоичен логаритъм от това, ми ще отнеме време. Може ли да го направим линейно? Без структура от данни, без нищо. Какво прави Ксора? Я ми припомнете нещо характерно. Защо ви споменавам, че тия числа се повтарят? Долира ги, те, които се повтарят, че изчезват. Те, които се повтарят, че изчезват. Ако имаме две числа и ги ксорнем. Хайде. Бъгнем се това. Имаме две числа. Ай, сега ще отговоря. 5 и 5 и ги ксорваме. И какво получаваме? 0. Ако добавим към този ксор единица, какво ще получим в ксора? Ще получим единицата. И това се разширява доколкото си числа искате. Тук мога да добавя още две числа. 6, ксор 6, ксор 1 и пак ще получим единица. Не края ще се получи числото. Моля? Това е идеята. Накрая ще се получи числото, което е уникалното и всички други ще изчезнат. А имаш въпроси там нека. Това не работи ли само когато повтарящите си числа се повтарят четен брой пъти? Точно е, да. Повтарящите си числа се повтарят четен брой пъти. Ние това го дефинирахме в задачата. В смисъл, задачата беше, че числата се повтарят, всяко го има точно два пъти, с изключение на едно. Разширената задача е... Всеки път. Какво? Всеки път се случва този сценарий. Аз така да има програма... Всеки път се случва този сценарий, да. Не, всеки път се случва този сценарий. Да говорим за ситуацията, в която се случва, защото има. Но от
там е пример. Представи си, че трябва да провериш дали имаш правилен брой затваряния на скоби. Това е, в смисъл, не е най-ефективният начин да го провериш, обаче можеш да го използваш това алгоритъм. Така, айде да видим дали работи това нещо и как изглежда като скоб. Идваме в демото. Отваряме си едното уникално число от многото. Що имаме? Един wild scope. Сега аз съм решил да го терминейтна, когато въведа end. И си въвеждаме числото едно, числата едно по едно. И накрая в резултата oak sort или f sort, или както искате да произнесете, ще получим всъщност уникалното число. Дайте да го видим. Пускаме го. И всъщност не е нужно числата да са последователни. Мисъл, аз като вирусови ви го показах последователно, обаче това не е задължително. Добре, имаме 4, 5, 4, 1, 5 и yes. Кое е уникалното число? 1. А ако имаме две уникални числа? Ако имаме две уникални числа, имате ли въпрос по тази задача повече? Не. Добре, това е изключително просто като концепция. Добре. И следващата тема, всъщност тук има някои слайдове, които обясняват всичко това, което обясняхме до сега. Какво става, ако имате две уникални числа? Това е сложното задача. Ще ги получим хиксорнати. Ще ги получим хиксорнати. И сега как да ги извадим? Как да извадим от хиксора двете числа? В началото на избора. Нали в началото имахме подобна задача? Да, но трябва да знаеш едно. Трябва другото число, обаче не ги знам кои са двете. Трябва ли другото число? Едното от двете числа не трябва. А сега да е. Някой някаква идея. Добре, какво знаем? Ако приложим същия алгоритъм, ще получим ксора. Така. По какъв начин можем да извадим едното от двете числа. Да речем, аре ще ви подскажа, ще работим с интове. Може да ви подскажа и че работим с лонгове, обаче в смисъл това е подсказката, типа данни. С макс вали? Не е с макс вали. Добре. Можем ли, дайте ви питам нещо, можем ли по някакъв начин да категоризираме числата така, да ги категоризираме по някакъв начин. Всъщност, чакайте, дайте да тръгна от предишната подсказка всъщност. Ксора на двете числа, какво ви казва? На всеки един от битовете. Къде са различни? Къде са различни, точно те. Ксора на две числа ви казва къде двете числа са различни. Къде едното има единица, а другото има нула. И сега само ако можехме да измислим някакъв начин, по който можем да създадем някаква структура данни, която, ако и дадем бит, на който числата са различни, ни дава едното от двете числа. Можем ли да обърнем само с единици и после да обърнем само с други нещо? Ми, не стават. Всички тези идеи са, имаш непълна информация. В смисъл, чисто математически няма как да ги постигнеш. В смисъл, колкото и добърваш да правиш някакви неща, няма как от едно число да получиш две числа, без да знаеш друго. Иначе компресията ще е невероятно. Нали сещаш кое е последствието на това, нали? Ако можеш просто да ворваш и ксорваш някакви числа, ими всички компрешен алгоритми ще да направят това веднъж, след това и още веднъж, след това и още веднъж, след това и още веднъж. И да свият безкрайността в единица. Да, и да свият безкрайността в единица. Това чисто математически няма как да работи. Иначе да, аз когато трябваше да решавам тази задача на една олимпиада, се опитвах да не правя. Ми не става. Добре, понеже нямаме време, ще ви подскажа. Аз до сега се ви подсказвам. Давай, няма ключо време. 10 минути отгоре с вече. Добре. Значи показвам директно решението в такъв случай. Правим една таблица от броя на битове в числото. Знаете, че е 32. И казваме следното нещо. На позиция I в тая таблица ще ксорваме числата, които имат на позиция I в себе си единица. Какво ще се случи? Всички позиции в тая таблица ще са следните. Ако ксорвате двете уникални числа, или ще ги имате ксорнати на тая позиция, кога ще ги имате ксорнати двете уникални числа на позиция I? Когато двете уникални числа на позиция I са еднакви. Или
Грешка. Когато двете уникални числа на позиция и са различни. Пройте си го представите това нещо. Да речем, ако имаме едно уникално число. Какво става, ако имаме едно уникално число? На всяка една позиция в таблицата ще имаме какво? Него. Ще имаме това число. Така. Айде да помислим, какво можем да направим с тая таблица сега. Какво ни казва тая таблица всъщност? В която ксорваме всички числа, които имат на позиция и, нали, единица. Ами тая таблица ще ни даде... Дайте отидем напред. Тая таблица ще ни даде, ако знаем ксора на двете числа, ако знаем двете числа къде се различават, ще ни даде от първата позиция, която се различават, или от която и да е позиция, която се различават, едното от двете числа. Защо? Защото всички други числа ще са нулирали. Всички числа, двете числа се различават там. Щом двете числа се различават там, на тая позиция, значи едното има единица, другото има нула. Щом едното има единица, другото има нула, едното го има в този ксор, на тая позиция в масива, другото го няма в този ксор. Щом едното го има, другото го няма, значи остава само едното число. И по този начин се взимаме едното от двете числа. И демото ни е простичко последно нещо. И приключваме с това. Правим си една таблица от 32 позиции, това влизаме в, нали, в ограничението за много малко памет и просто казваме, ксорваме всички числа на съответните позиции в таблицата, ксорвай съответното, в смисъл, ксорвай на таблицата в позиция И, само числа, които имат единица на позиция И, това обзето проверява дали имаме единица на позиция, само дет не е И, а не е офсет. И накрая взимаме просто число, намираме първата позиция, по която ксора се различава на двете числа, вземем от таблицата от тая позиция числото и го ксорваме с ксора. И получаваме двете числа. Добре, това сигурно ви вкара доста дълбоко в тъча. Помислете го, не се схваща бързо, но помислете го, представете си го, разгледайте демото и ще видите, че това нещо работи. Едно и едно, две и две и да речем 3 и 4. И е. И получихме 4 литри. Сега реда, в който ги получаваме, не чак. Добре, понеже нямаме никакво време, имам отрицателно време, даже... Няма въпрос. Няма въпрос.